ние чаках да дойдат всички да видя как реагира публиката на тия хора, на колегите ми. Радвам се, че всички в това турне са пеещи. Това ме кара да се чувствам още по-добре в музикална компания Pioneer. Виждам, че хората много се радват. Ако даваха и бакши, щеше да е още по-добре. Това е как. Да. А следиш ли изявите на твоите колеги и Пира на планета? Чакай, да. Джена, къде отиде? Да, определено. На всички, даже преди малко поздравих Борето с това, че новата му песен много ми харесва. Джена няма да я коментирам, тя откакто е станала звезда в планета Pioneer, няма слаба песен. Може би, защото е много добра певица. Не, че седи до мене, ама така е. Ето и за да не излезе лицемерка, ще кажа, че в момента съм голям фен. Нали може всичко си кажа? Може. Голям фен на блендата на Галена. Много е секси. Нали? Не бъркам. Абсолютно за. Джена, какво е твоето мнение за Кали? Радваш се, че тя вече е при нас, нашата музикална компания. Много се радвам и я приветствам, наистина с добре дошла. И мога да я пожелая само да... Това, което винаги си е мечтала и си е представила за себе си като кариера и като цели, които си е поставила като певица, най-после вече да достигнат върховете. Аз наистина го пожелавам от сърце. Тук е мястото със сигурност, където нещата стават, защото аз работя от 2 месеца така по-усилено с компанията. Мога да кажа, че съм обиколила всички музикални компании, няма база за сравнение. Едните са тук, а Pioneer е тук. Персони правят фасони, вижки за 2 часа. Всички принцеси мятат гъбеци и пеят обсеса. Сяло се чуди, както чуди, он е жесток пейбой. Той път бил с лица хор. Хайде! Шега, всички намазат. Шуки в кръста, таци, свалки, просто класика. Тони, добре дошла при нас на наш терен. Вие добре дошли при нас на наш терен в Ямбол. Най-сетне да ни посетите това турне, бе. Много хубав тоя Ямбол, бе. Ами хубав е ми. Да, хубави хора, хубав град. Да, много чистичко е станало подредено. Много хубава чакаха тук, толкова са въодушевени. Извинете, аз случайно минавам от тук, виж. Как си, Тони? Какво ново колте? Благодаря, добре съм. Дойдох да ви видя. Следиш ли изявите на Коцето? Специално ме интересува. Специално за него съм дошла? Да. Специално за него? За Коце, разбира се. Според тебе крайно време ли беше? Абе, Коце, бе, стига ми разсеева певиците. Ама моля ви се. Според теб крайно време ли беше вече в Ямбол да имат концерт? Разбира се, крайно време беше. Се ни подминавате. Ямбол е по-малък град, по-малко се правят такива мероприятия. Спомням се последно, преди 1-2 години Горан Брегович беше напълнил тук целия площад. И сега е цяло събитие за Ямбол. Просто няма... Просто е много хубаво това, което правите. Много е хубаво, защото хората са зажаднели за това. За музика, за емоция, за купон. И това е такъв подарък за Ямбол просто. Благодарим ви! Хайде близо, близо, чакам те до при мен.
днес тук на твоя почва? Ами, добре се чувствам да ви кажа. Готино ми е, топличко ми е, хубаво ми е в Стара Загора. Имаш ли някои твои роднини, които днес така са тук за подкрепление? Всичките ми приятели от Стара Загора днеска са тук. Роднини не, аз имам много малко роднини, те са си с мене. Кажете! Опа! Ясо! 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 Ясо, Бузуки! Браво! Ама райчето... Някак гърдите ми. Ама райчето кога ще я доведеш? Ама райчето малка ми се вижда още, ама следващата година да. Миме, обещаваш ли да участваш в Визаналата за Елена? Естествено. Коци и Преслава също трябва да участват в Визаналата за Елена. Да, да. Да ни дават по телевизора. В момента още сме запалили свещите, специалната изненада на целия екип на телевизия Планета и Пайнер за Елена. След малко ще излезат на сцената, така че останете с нас да видите какво ще се случи. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Честит рожден ден, Елена! Обичаме те! Честит рожден ден! Happy birthday to you! Абе, как ще запалите точно на вентилатора, ми обяснете? Браво, браво! Вие да не се... Колко години става? 26. Стара Загора, я да видя! Можем ли да аплодираме една чудесна дама? Искам много силно да аплодирате ето тия хора и вас. По-щастлива не съм била наистина. Нека да покажем колко много обичаме Елена Паришева! Разбира се, телевизия Планета и всички мои колеги. Вече тук е вече. Айде да тукаш вече. Елена! Добре, аз ще тук натъвявам. Аплодисменти! Си търсиш белята ти, с твоите лъскави дешки ти, момиченце. Стоиш ми за гърба и дишаш във врата, дали е позата, от която аз. Докусваш правилно, но без наказано, ще се измъкнеш ли, повече не се дърпи. Мирно, свали до лапите, мирно, че не знаеш капи ли. Пиен си лъжа, колко ми е хубаво, като те сея, намразвам се отново.
деня така летен плод или предпочиташ деня? Обичам всички плодове, и дините, и пъпешите, и бананите. Така ли поддържаш тази страхотна форма? Само на плодове ли я караш и вода? Още не е дошла любимата ми песен, йо-йо. Ще изчакам, ами да. Не, не може само на плодове, защото ще припаднаме така. Но така, за нечузи плодове, пък е турнето един хубав тонус си дава и няма как. Отслабваме и от само себе си. Много го обичам турнето. Абсолютно. Каза ми, че йо-йо, че любимата песен според теб, това ли е най-големият хит на лятото? За мен е да. Много ми е на сърце тази песен, не мога да кажа друг. Йо, йо, стига си ме дразнила. Йо, йо, стига си се правила. Йо, йо, стига си ме снимала. Ще си намери снимаш с одигачката. Йо, йо, ти бъди артиката. Йо, йо, ти къси програмата. Йо, йо, няма да почиваме. Ще продължиме до утре, защото твоят оглед е олеле, майко. Секс, секс, алеле, майко. Чисто луда си, олеле, майко. Да се пробваме само за малко. Твоят оглед е олеле, майко. Секс, секс, алеле, майко. Чисто луда си, олеле, майко. Да се пробваме само за малко. Починам отгоре. Ти ме смаляш, къс ти хани сме. Аз се дъртам, пак ми не лидаш. Кой отгоре, кой отгоре. Тази вечер ти заповядваш, ти заповядваш. Олеле, олеле. Йо, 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 йо. Дърбе таз от те, дърбе таз от те. Ако се чудите къде продължаваше купонът за звездите на телевизия Планета след концертите от турнето Планета Дерби 2010, отговорът вече е ясен. На традиционно автърпарти, организирано от генералния спонсор на лятното турне. Сред най-запомнящите се и емоционални партита безспорно бе това в комплекс Планета Пайнер Димитровград, където любимите ви изпълнители се забавляваха под звуците на най-горещите летни хитове и подариха една незабравима нощ на всички свои почитатели. Едете тази прекрасна торта. Кой да намаза? Я кажи сега. Котчето, разбира се, той си го върне, защото аз на неговия рожден ден го мазах цели. Затова. Илянчо, жив и здрав от името на Планета и на Пайнер. Слушаш ли ме изобщо? Да си много щастлив след такива хубави яки топалки. И много щастлив любов късмет. Аз година Булка, до година Люлка. Благодаря. След такива хубави работи. Аз само хубави неща, които ги пожела.
Искам само една за финал шоколадова целувка. Айде! Горчиво! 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 Браво на децата! От няколко дни обмислям какво да правя с пеперутката, след като приключиме турнето. Лошото е, че камионите няма да минават през София, а се прибира Димитровград. И реших да подаря пеперутката на един дом за деца в Благоевград. Още не съм решила на кой дом, но най-вероятно този, в който ще бъдем гости и ние с Дерби. Ще направим една много важна новина. Всички нейни фенове в Щатите и в Канада трябва да са много-много щастливи, защото тяхната любимка почти веднага след нашото турне идва при тях. Анелия тръгва в началото на септември на своето едномесечно турне в Щатите и в Канада, където ще зарадва всички вас с своите песни и много други изненади, които е подготвила, нали така, Ани? Всъщност, много дълго време криех това наше намерение, заедно аз и моите продуценти и хората, които ни поканиха. Именно защото имаше такива неща, които трябваше, чисто период технологически, който трябваше да мине. В крайна сметка нещата се изчистиха, стигнахме до консенсус във всяко едно отношение и така вече решихме, че ще се пътува, ще заминаваме, ще има турне. Ще има, и то в най-големите градове в Щатите, в Канада също така, така че гответе се. Знам, че Аня подготвила много така интересен микс от песни, доколкото знам както нови песни ще включваш и ще изпееш на нашите сънародници там, така от по-старите ти хитове, нали така? Така е, всъщност сега имам възможността от камерата на телевизия Планета да благодаря много на Ясен, доколкото знам, правят огромна организация. Да. И много емоционално така говореше с мен. Ще се влага, има намерение да прави в смисъл интересни неща, не просто концерт на Анелия. Абсолютно. Тоест има подготовка, което ще е още ще предоставиме по-голям комфорт за хората, които ще дойдат да ме гледат. Всички я знаят, и тъй млади, и тъй стари, колко става, колко силяк, все агенти сме. Как на светло се преоблича, всеки ден, всеки напича, щом излезе, знаем къде е, все агенти сме. Тя е гордостта на квърта, но защо седи до сега, не е и плана. Всичко има готово, ала ме бебе, огяло, що? Не давам! Що? Не давам! Слушай, не давам! Малака тук, тук, ще си обърна, ще те чакам без да бързам тук, тук, докато кажа, че не иска с друг. Малака тук, тук, ще си обърна, да ми пея по балкона, тук, тук, да ти обръсна и да кажеш да. Сред нея става омашка, все агенти сме. Със богодка, като да нотка, и
е ти зле. Ако каже здрасти на някой седем, ти се хвали с това, какъв е мой, какъв е той. Устама е и срамота е, ама бе не ме е огряло. Що? Не давам! Що? Не давам! Слушай тогава! Що бе? Мама като тук, ще си обада, ще те чакам без да бързам тук. Ще не иска с друг, ала като тук, ще си обърна.